Здравейте, скъпи ученици! Днес подготвихме за вас диктовката Делфина. Ще чуете диктовката три пъти. Първият път, за да се запознаете с текста. Вторият, за да го запишете. И третият, за да направите проверка. И така. Слушайте внимателно. Първи прочит. Между островите на държавата Нова Зеландия има тесен и опасен участък от воден път. Често там стават корабокрушения. На това място се появява делфин. Той започва да посреща корабите и да им показва сигурния път. Моряците чакат делфина, за да преминат през опасното място. Почти четвърт век този делфин помага на хората ден и нощ. Особено ценна е помощта му при лошо време. Превръща се в забележителност. Хората му правят паметник, а уловът на делфини е забранен. А сега слушайте внимателно. Ще чуете диктовката втори път. Записвайте текста. Между островите на държавата Нова Зеландия има тесен и опасен участък от воден път. Често там стават корабокрушения. На това място се появява делфин. Той започва да посреща корабите и да им показва сигурния път.
моряците. Чакат делфина за да преминат през опасното място. Почти четвърт век този делфин помага на хората ден и нощ. Особено ценна е помощта му при лошо време. Превръща се в забележителност. Хората му правят паметник а уловът на делфини е забранен. А сега ще чуете текста трети път, за да направите проверка. Между островите на държавата Нова Зеландия има тесен и опасен участък от воден път. Често там стават корабокрушения. На това място се появява делфин. Той започва да посреща корабите и да им показва сигурния път. Моряците чакат делфина
за да преминат през опасното място. Почти четвърт век този делфин помага на хората ден и нощ. Особено ценна е помощта му при лошо време. Превръща се в забележителност. Хората му правят паметник, а уловът на делфини е забранен. Желаем ви успех! До нови срещи, скъпи приятели!